Денят, в който ти реши да си тръгнеш и света да обърнеш само за теб. Помислих си, че всеки правото има пътят си да избира и да бъде щастлива. Обичам те, искам твоите ръце, обичам те, да милвам твоето лице, обичам те до Бога и аз без теб не мога. Не знам къде си идеш, но и да зная, любовта си ти дадох, ти пък стигна до края. В задна клетка няма аз да те сложа и да искам не мога, просто имаш крия. Денят, в който ти реши да си тръгнеш и света да обърнеш само за теб. Помислих си, че всеки правото има пътят си да избира и да бъде щастлив. Да те жертвувам аз. Пази се, пази се! Госпожо Берберян, Мога да кажа само, че Тома... моля ви за тишина! Мога да кажа само, че Тома почва да ми харесва и като мъж. Не е късно човек на стари години да открие истинската си така обзета страст. Казах ти, че ще дойдеш на неговото. Люси? Аз миналия път казах, не искам да се повтарям. Удачен ли избора това да е точно пръчето, с което един рокер да се опита да спечели зрителите на финала? Да, той се показва достатъчно, че е рокер и по този начин той знае точно коя публика да хване и това определено е правилната публика. Сил, какво мислиш ти? Тома изпя великолепно абсолютно всички песни, с които, примерно, Дони го ангажира в Music Idol, но тази песен остана как да кажа, той като твоя визитна картичка. Не знам доколко ти си щастлив от този факт, но където и да се заговори за Тома, те говорят веднага за тази песен. Ти изпадна в... Мисля, че тази песен си каза един повратен момент в моя живот в Music Idol и затова исках много да я спея. Да, явно тази песен успя така да ги хване хората. Някаква творческа шизофрения е тази песен. Но се харесва страшно много, трябва да ти кажа. Точно това, че показваш и Тома, и Азис в едно на сцената. Супер, много готино. Чичо Фънки. Значи, това не е майтап, което направи той току-що. Не е важно дали е рокаджия. Той показва страхотен професионализъм, първо. И освен това показва, че може да се справи и с двата стила страхотно. Така че аз се поздравявам за това и изборът ти е абсолютно който трябва. Уважаеми зрители,
Ако Тома ви е грабнал за пореден път със своите гласови възможности и искате той да бъде новият музик Айдъл, изпратете СМС в негова подкрепа или се обадете на 158-72 за мобилните оператори или наберете 0900-555-72 за БТК. Всеки, който гласува, ще участва в разпределянето на един кокетен автомобил. Стават странни неща в този сега финал. Сега ще направим една кратка пауза, защото колегите ни казват, заповядайте на сцената, това не е по сценарий, елате. Колегите ни казват, че сме на път да щупим всички рекорди по телефонна активност и по тази причина резултатите ви са изключително близки. За това, уважаеми айдели, имате, преди да започне този материал с вашите изпълнения, имате по около 20 секунди, за да кажете нещо. Да казваме ли, колеги, временните резултати? В момента ги показваме. 27,9.